Yeah.
Russell. Thank you.
Thank you.
Глазайка, потирали зайка, пастыга и вот собрали варис. Yeah.
Schmotte.
Başka uyanır mı? Kırpıç mı be? Şunlar. Кой играх има се при Волкия? Ами тримата ни гарда са вътре в момента. Или нещо преди това.
Черен с гласки. На крака, не. Още един гард. А, има, а това ще го виждам така. Хорошо. Oh!
се измориш? Не мога, имам прайсинг. Не, защо не се също с него? Сега трябва да взеш кабенци, да не е бъдето. Thank you.
само тоа што ќе треба да го добиеш. Peti gol za ekipu Crvene zvezde, postigao je Igor Sobranović. Главата победи.